А сега отиваме към катедралния храм Свети Александър Невски, където е Анна Карадакова. Ани, здравей! Здравейте! Хората преди минути успяха да влязат тук. Опашки се извиваха пред храма и най-вероятно и в момента е така, но част от тях вече успяха да влязат тук, за да успеят да се поклонят пред тялото на патриарх Неофит и да си вземат последно с Богом с него. Тук обаче преди буквално секунди влязоха и митрополитите от Светия Синод, които след тях и епископите, които си взеха също така последно с Богом, с негово светейшество. Духовниците в храма са много. Най-вероятно всички самолицват с това да има упокой на душата му. Както и вчера ви разказахме, от момента, в който тялото на патриарх Неофит беше положено в храм Света Марина, започна четене на Евангелията постоянно, непрестанно. Духовници от Софийска Света Митрополия четат текстовете от Евангелието. Такава е традицията в моменти като този. Операторът Десислав Митов може да ви покаже наистина множеството, което е допуснато вече в храма. Няма струпвания, мерките за сигурност тук са сериозни, както за да премине цялото събитие спокойно, така и защото тук ще дойдат и политици, първите мъже в държавата. Очаква се представители както на правителството, така и на Дондуков 2 да са тук отново, за да могат да положат своите цветя, да си кажат последно с Богом, с негово светейшество. Хората наистина ще са тук, ще имат възможност през целия ден да се наредят на опашките, да изчакат, за да могат също да се поклонят пред негово светейшество. Знаете, през утрешния ден вече се очаква да бъде и опелото. Първо сутринта ще има заупокойна литургия, след което опелото на патриарха Неофит, след което с литийно шествие през града всички ще стигнем до храм Света Неделя, където ще бъде положено и неговото тяло. Всичко това ще можем да ви покажем, разбира се. Както и думите на хората, които споделят и през вчерашния, и през днешния ден, както ще бъде и утре. И си спомняте за моментите, в които са виждали патриарх Неофит и той е бил за тях като пътеводна звезда, като стожер, като човек, който духовно ги води по пътя към истината. Благодаря ти, Ани. България изпраща своя трети поред патриарх Неофит. През цялото предаване ще се включваме на живо от Александър Невски и ще имаме връзка с нашите колеги, които ще проследят всичко това, за което ви разказа Ани Карадакова в този момент. Продължаваме след буквално секунди.